Напоследък все по-често чуваме за хора, които са станали жертва на киберизмама. Поредният случай беше с директорката на социални дейности и здравеопазване в община Велико Търново Русица Димитрова. Тя сигнализира медиите, че хакери са откраднали самоличността и във Фейсбук и от нейно име, забележете, са искали пари на хора от списъка и с приятели. Вече е обвинен по случая. А сега, за да коментираме този и подобни казуси, онлайн включваме експертът по киберсигурност Любомир Тулев. Здравейте, господин Тулев, радвам се да ви видя в нашия ефир, макар и от разстояние. Господин Тулев, може би не ме чува. Имаме някакъв проблем с връзката, подозирам. Господин Тулев, чуваме ли се? Добре, колеги, моля ви да се опитаме да пренаберем отново господин Тулев, защото очевидно не работи в момента звука от студиото ни към господин Тулев. Любомир Тулев, след малко. Само разказвам накратко самата история, за да си представим какво е това нещо, да ни откраднат самоличността и от наше име да започнат да пишат на разни хора. В случая е ставало въпрос за искане на пари. Хакери пробиват профила на въпросната дама, за която ви разказахме в новините преди дни, и искат пари от нейните приятели през месенджера. Как става обаче тази работа? Как се пробива един профил? Трябва ли да има ответно действие от наша страна, с което на практика се отварят вратата към открадване на нашата самоличност? Затова ще си говорим с Любомир Тулев. Сега виждам, че отново изгрява нашия екран. Господин Тулев, чувате ли ме? Чувам ви, здравейте, супер. Добро утро на вашия. Страхотно. С Фалстарт започваме, обаче се надявам да стои връзката до финала на нашия разговор. Кажете ми по отношение на този случай, ние тръгваме от конкретен случай, за който разказахме преди дни, около празниците, ако не се лъжа. Има вече обвинен факт, но как ни се пробива профила в Фейсбук, например, и оттам ни крадат самоличността. И стигаме до още по-далечни висини, като, например, това да искат пари и така нататък. Най-често в три основни категории можем да кажем, че са начинът да пробиват профилите на Facebook. На първо място, чрез, колкото и странно да изглежда, но налучване на паролата. Много често потребителите слагат елементарни пароли. Казваме елементарни на тези пароли, които са под 8 символа, които са само цифри, примерно ЕГН-та сме виждали, телефонни номера и така нататък. Когато поставите една такава парола, трябва да знаете, че пробиването на такава парола отнема секунди за хакери. Така че налучването на паролата е една от честите хипотези. На второ място, това пробивът на Facebook профил става през, на практика, пробив първо преди това на асоциираната с него пощенска кутия. Много често потребители създават пощенски кутии в безплатни мейл провайдери, има известни в България такива. И тук е проблема, че те ги създават още във времена, когато са ученици в гимназията, например. Аз имам много случаи, в които съм работил още в ГДБОП, идвайки при мен пострадали и виждаме, че всъщност профилът във Facebook е асоцииран с пощенска кутия в безплатен мейл провайдер, който те са създали още когато са били буквално ученици. И аз им казвам, добре, как беше паролата за тази пощенска кутия? Ами аз не я помня. Тоест, тези хора въобще дори не влизат първо преди това в пощенската кутия да я защитат, а просто използват като юзернейм за логин в Facebook профила. Така че тук моята препоръка е да проверим много внимателно първо сигурността на пощенската ни кутия, която е асоциирана с нашия Facebook профил. Тоест, нашата защита на Facebook профилът ни минава и през защита на пощенската ни кутия, която е асоциирана с този профил. И на трето място вече, тук говорим за много така напредничеви, високотехнологични опити и техники на хакерите, които са свързани с това обикновено да се краде цялата сесия на нашия профил във Facebook. Между другото, в този случай, за който тръгнах да говоря аз от Велико Търново, просто е изписано в един момент на дамата, сесията ви изтече. Така, и точно това всъщност е въпросната трета хипотеза, при която хакери използват инструменти, чрез които се краде цялата сесия. За нашите зрители да обясним какво означава сесия. Когато се автентикираш, когато се впишеш в твоя Facebook профил, ти създаваш сесия между твоят браузър и между серверът, на случая Facebook. След като си въвел потребителско име, парола, ако имаш двуфакторна верификация, след всички тези проверки създава една сесия. Представи си един много дълъг стринг, низ от код. Този код, ако бъде откраднат от хакерите, на практика те дори не е нужно да знаят вашата парола, потребителско име, нищо. Те крадат вашата самоличност. Тоест, може да си покажем, че тази сесия на практика е вашата онлайн идентичност в
точно конкретният този Facebook профил. Как става тази кражба? Най-често през фишинг симулация. Тоест, хакери са ви преди това изманипулирали да кликнете някъде. Има различни техники. Тоест, именно това по време се случва на... вече. Извинявайте, че ви прекъсвам, но тук е много важен и ключов момент. Това се случва вече благодарение и на наше действие, след като сме били подведени от хакерската страна. Кражбата на сесия няма как да бъде открадната, ако жертвата сама не е допринесла за това нещо. Разбира се, тя не го осъзнава, но това са техники чрез кликване на различни линкове, отваряне на различни приложения, даване на достъпи до някакви други трети страни като приложения. Всички тези техники водят до това хакер да може да открадне тази сесия и на практика се впише вместо вас. Като тук се разклонява хакерите, зависи какво целят. Има техника, при която те могат да ви остават и вие също да бъдете на линия заедно с тях във вашия Facebook профил паралелно, но има и ситуация, в която могат да ви изритат, иначе казвам, от вашия Facebook профил. И само и те да се пребивават. Да намерят за добре. Точно така. За какво го ползват? Две най-чести хипотези. На първо място, ради се търси комерциалната цел. Когато вашия Facebook профил е асоцииран с бизнес профил, т.е. бизнес страница, през която вие осъществявате някаква търговска дейност. Много често в тази бизнес страница вие сте правили някакви заплащания за различни рекламни кампании в социалната мрежа Facebook. Т.е. имате свързана с тази страница дебитна или кредитна карта като платежен инструмент. Това, което правят хакерите, когато влезат в един потребителски профил на физическо лице, да видят дали има асоциирана бизнес страница с това физическо лице, което те управляват, и респективно, ако има закачен платежен инструмент, те го използват, т.е. във ваш ущърб да плащат за други кампании, за които реално те имат полза. И втората хипотеза е, за да използват така наречен водопаден ефект. Т.е. през вашия профил да пишат на вашите най-близки приятели, отваряйки, например, месенджера, виждайки с кои сте най-активни като приятели, които имате комуникация, и да почнат да пишат на вашите приятели да искат различни пари, плащания, например, през платежни инструменти, през доставчици, известни в България, знаете, няма да ги назовавам като имена, но това са техники, които целят именно манипулиране на вашите най-близки приятели, казвайки в затруднение положение си, трябва ми 50 лева, 100 лева, тук сега веднага ще ви ги върна, какъвто всъщност е и въпросната ситуация, която коментираме като така, инициираща нашия разговор. Така че това са хипотезите, при които може хакери да ни пробият, да ни хакнат и за какво може да ползват нашите профили. Като много елементарни съвети, с което приключвам, сигурни пароли, т.е. комплексни пароли, малки букви, големи букви, специални знаци, като кломба, диес и прочие цифри, и да са поне 8 символа, минимум. На второ място, защита на нашата пощенска кутия, която е асоциирана с нашия Facebook профил, и на трето, не на последно, включване на така начинно двуфакторно удостоверяване, така начинно получаване на SMS кодове или използването на трети апликации. Много ви благодаря, господин Тулев, за това, че се включихте в нашия ефир. Успешна работна седмица да имате и до скоро в студиото. Сега, уважаеми зрители, ще погледнем към новините, към водещите теми, всичко това, което предстои да видите до 12. Замислих се, набързичко само ще ви кажа, понеже темата предстои след 10 часа след новините. Ще си говорим за промените в Конституцията в контекста на това, че Румен Радев, президентът, сезира Конституционния съд за тези промени. Излязоха вече и мотивите на държавния глава. Ето ги и тях накратко. Румен Радев чита за противоконституционни разпоредбите, даващи право на хора с двойно гражданство да бъдат народни представители и министри. Възможността с закон да се определят квалифицирани мнозинства за избора на ръководствата на държавни органи, реда за назначаване на служебното правителство, както и разпоредбите, уреждащи срока на пълномощията на различните легислатури на Народното събрание. По отношение на промените в глава 6, съдебна власт се оспорва новият ред за назначаване на председателите на върховните съдилища и главния прокурор, който позволява това да става и без издаване на президентски указ. И още малко, президентът оспорва и следваната от законодателя процедура. Конституцията може да бъде променена или с голямо политическо мнозинство и бързо, без срок между трите различни дни на гласуванията, или с по-малко политическо мнозинство, но по-бавно, с минимален срок от 2 месеца между различните дни на гласуванията, подчертава в мотивите си държавния глава, противопоставяйки се на прибързаното приемане на измененията в основния ни закон. Очаквам в студиото доцент Наталия Киселова и доктор Огнян Колев, така че останете с нас и след новините.